И коста хора, тук сме в един сървър, така да се каже, Battle PvP. Сега ще видите на грубенския хакер. Значи колко е жалко, пише, че не е хак. Айрен гледайте сега, е хак. Пише Айрен е хак. Значи сетър ми е изчупил. Сега ще види смешният циганин. Тук пича спря хака. Не, още ето. Чай. Ако админ гледа това клипче, админ иска да го баните, ето тази черна мангуста. Ето го, вижте го само какво прави. Чакай, накарай ме някъде във водата и да те би. Аз не съм отгоре, той ще ме би мене. Чакай, ето лаги. Не се делик. Чакай, аз съм играл лол. Направи си на Death Knight. Значи... Хак е, хора, то си хак. Мисля да не се бия вече, мисля, че клипа се видя, ама искам може доказателства да видите. Просто и да пукна, просто искам да му се види смешния хак, просто да му се накефти. Да лагвим на гъс хора, Вижте само от колко метра наби този чуляк. Вижте, елати. Гого, мърдай да се види. Ела сега ще видя, удари ма. Ето, даже го килна. Надявам се да сте видяли хора. Искам незабавно хилпър да бъде да бани, защото майка му ще бав педеращи малко. Пиши има би хора. Пиши би. Проднахте ама си. Давай, налагай. Марто, защо не прие? Опа. Тупа ще проднахте ама, защото то се цигани никак. Вижте го, значи нито лек не де. Гледайте как ме би сам. Вижте го. Пускайте, Марто. Да, бой. Погледнете. Про двойка, няма умирани хора. Гледай сега как ще би, гледайте би двамата. Давай. Ще щупи му са каската. Бой, по който ще му струшите си. Аз съм сволка, брат. Той и аз. Вижте го хора, надявам се Пилип се да го бани. То черен ще усетим. Хора, нито леки е изял този черен. За тебе да би паяк. Аз съм с трентка и с фул меч. Ето, ако не вярвате с трентка и фул меч съм и то оба няма умирани пичуи. Не знам, гледайте сега. Доближи се. Ето, гледайте как би двамата. И това ако не е хак. Брат, пази ма! Чупи ми съсета! Ида! Той кой би? Чупи ми са бутушти! И на него! Каската е бутушти му са. Тюнах го! Про двойка, брат! Пичове, Марко, виж как да килва, ела да видиш. Вижте ето, тъпо да го покажеш за клипа. Имам си брат. Сейти айтем, нали? Хора, сите ми щупи, той няма умирани. Не знам какъв хак е тост, нито лек беше изял. Просто на годенки караше и пичуи. И то смега хак. Надявам се да го банат. Надявам се да ви харесал клипчето и това беше от мен. Чао!